Ти как би се представил на, на нас и на публиката? Кънчо Кънчев сега, психолог съм по образование, по професия, работя с деца с увреждания от много време. Когато съм се раждал, е имало някакви осложнения и в резултат на лекарска грешка съм останал 3 минути без въздух, което е довело до инсулт. След това ми е поставена диагноза детска церебрална парализа и това е. След това са положени много усилия за моята рехабилитация, основно от баба ми, чисто физически. Като малък си спомням, че постоянно викахме санаториуми. В училище съм тренирал плуване, карате. На 20-ти години започнах да тренирам айкидо. Това помогна много за физическото ми развитие. Продължавам да тренирам айкидо. Знам колко са това. Много години, 12 да кажа. Как те кара да се чувстваш? Как да кажа? То е... В един момент се превръща във вътрешна практика. То медитация. Да. Няма разлика. Но след едно определено ниво. Какви неща ти дава, да кажем? Какви... Не само усещания. Да, ми вътрешен мир. Най-важното. Да, ми увереност. Да, ми физическа сила. Физическа издържливост. Спокойствие. Все готини работи. Каква беше причината да запишеш психология? Ами само това ми вървеше в училище. Психология и философия. Ма етапа на страна. Баща ми каза, че има два типа хора, които учат психология. Едните я учат за да помагат на себе си, другите я учат за да помагат на другите. Аз смятам, че това е така само до някъде, защото човек, ако не може да помогне на себе си и на никой друг не може да помогне. Смятам също, че съм помогнал на определено количество хора. За мен е и на един човек да помогна е много, така че няма смисъл да мислим дали съм помогнал на много или на малко хора. Помагаме си, едни и други. А какво беше твоето детство? Моето детство беше супер яко. Тук на Марин Дринов живеех малко по-нагоре. Имах един период, дето бях супер див. През 2 месеца бях с пукната глава. Яко беше. Като малък живяхме 6 месеца в Германия. Беше супер интересно. После тук съм учил само в немски училища. Немски ми е много добър. Мисли ли си да заминеш? Мислил съм. Що не замина? Мишта тук ми се получиха нещата. Някак си. Късмет. България е супер яко място, според мен. Тук са ти се получили нещата. Разкажи ни малко повече за твоята работа, което правиш. Аз съм работил 5 години в частен детски център за деца с увреждания. Основно с деца от аутистичния спектър. Това е след като завърших психология. 5 години съм работил там. Междувременно работих и като треньор по айкидо за деца и в един момент просто ги навързах двете и се получи това, което правя. Това са двигателни упражнения с различна сложност на изпълнение, градираща, които има за цел да възпитават в децата модели на поведение. И по-просто казано, учи ги да изпълняват вербални инструкции, за да могат да правят същото нещо в училищата. Да могат да ги запишат родителите им в училище, там като им кажат, сега седиме на стола и рисуваме, децата да ги слушат. Малко известен факт е в кавички, че хората в образователната система в България имат така, не особено богат опит при работата с деца с увреждания. Детските градини масово отказват да ги приемат, училищата масово отказват да ги приемат. Има така наречените помощни училища, които са... Една съвсем искрена форма на сегрегация. Това е голям проблем. Но то за децата в норма, нали, учебната система е някаква трагедия. Пък какво става за децата с увреждания? Иначе аз съм ходил винаги в масово училище. Какво мислиш за гнева? За кое? Гнева. Дори си гневен. О, много. Как се справи? Справи ли се?
Справих се, трудно се справих. Да, заради гнева дълго време имах проблем с алкохола. Сериозен проблем с алкохола. И не мисля, че съм единствения. Много хора пият от гняв и от яд. Слава Богу, вече нямам проблем с алкохола. Много неща ме извадих. И на първо място сам си дадох сметка, че това не може да продължава така, защото ще продължи още малко и всичко ще приключи. Game over. Какво ме извади? Спомням си, една сутрин се бех напил жестоко и се бях размазал физиономията. Майка ми влезе и ме погледна и мисля, че тоя нейн поглед ме извади от това място. После много работа, много вътрешна работа, различни методи. Продължаваме, вие знаете тази вътрешна работа, тя не спира. Това ме изкара, така резко ме изстреляме. Какво, ако можеш някакси да представиш тази сила, нали, която те движи по принцип или точно в този момент те движила? Как би ни описал? В кой момент? Ми в моментите, в които ти е било най-трудно. Как бих описал? Живот, космос, Бог, ако искаш. Това е, че нали, ние в нашата цивилизация сме свикнали да говорим за Бог като нещо външно. Корец седи отгоре и маха с пръщи. Примерно не е така в другите континенти. Хората почитат тази божественост в себе си. Виждате, разпознавате във всяко проявление на живота. Какво е за теб смъртта? Смъртта е живот. Или поне част от него. Сигурна част от него. Ако може да сме сигурни за нещо в този живот, той че ще умреме. Което го прави, нали? Да, стабилност. То няма да. как да бъде предотвратено. Да. И това му е най-якото. Кое му е най-якото на този живот? Много работи бе, човек. Пролета, лятото, зимата, есента, морето, плажа, билички, приятели, мачки. Какъв е смисъла на живота за тебе? Какъв е смисъла на живота? Любовта е смисъла на живота. Оттам тръгва всичко. Ако няма любов, няма живот. Какво е любовта? Това е любовта. Какво е слънцето, братче, гледна? Какво е първото нещо, което ти хрумваш сутрин? Първото нещо сутрин, как ми мързи да стана, ама много ми се пикае. Иначе философски, наспах се, жив съм, днеска е добър ден. Хрумва ли ти някакво послание към хората, които ще дойдат на изложбата? Да, хрумва ми. Обичайте се, сами себе си, обичайте другите хора и бъдете внимателни. Бъдете нежни, бъдете добри. Живота е спаряк. Както пише на една стена. Ако не го правим скапан, щото сме газове, живота е спаряк. Това, което ни различава от животните е, че може да си помагаме целенасочено. Не само да гоним плячката заедно. Може да правим неща и за другите хора. Колкото по-често се сещаме за това, толкова по-хубав става живота. Не само за хората с увреждания. Хората с увреждания се справят. Те са научени, те се научават да се справят много по-лесно от нормалните хора, защото не се залъгват, че света е справедлив и че някой се грижи за техни интерес. Нали? Така че в един смисъл хората с увреждания са много по-устойчиви, са много по-борбени и много по-оправени от хората без увреждания. Много по-добре се оправят. Ако може да си помагаме повече, да сме по-така заедно, ще е по-яко.